Не съм очаквал, че ще тръгнат трябва да се надиграват с нас. Ясно беше, че ще се затворят, ще играят на контратаки. Нямаше нищо неочаквано. Аз искам да поздравя така отбора за това, че въпреки неуспехите, въпреки грешките и до последно искахме, дързахме, ударихме града. Имаше ситуации, които трябваше да развиеме малко по-добре, за да отбележиме гол, но аз пак се повторя, че имайки предвид младостта на нашия отбор, с такива мачове те се каляват и израстват. За мен един такъв матч има много повече смисъл за тях, отколкото ако биеме някой с 5-0 или с 6-0, защото тук се вижда кой наистина, кой иска да стане и кой ще дърза, кой ще има воля да се пребори въпреки трудностите. Така че аз и преди матча им казах, имайки се предвид и Валю Пейчев, и мисля, че 90% е повече от футболистите, които са на Септември, в някакъв момент кариерите са минали през Добруджа. Стадионът тук при нас, всеки ще иска да се докаже, всеки ще иска да покаже най-доброто от себе си. Така че очакван матч, просто може би в началото първи домакински матч дойдоха за мен доста хора, за което ги поздравявам. Благодарим за подкрепата. Надявам се така другите матчове да се получават по-лесно нещата и хората да са по-доволни. Аз точно това им казах и на полувремето и преди матча, че гол се отбелязва и първата минута, гол се отбелязва и се допуска 90-та минута. Така че ние трябва да искаме до последния момент, до последния съдийски сигнал, да искаме да променим матча в наша полза. Дали ние ще отбележим първи, дали Септември ще отбележи гол и след това трябва да обръщаме, да вкараме два гола, трябва да играем до края. Каквото стане, след това имаме запис, сядаме, гледаме и изчистваме грешките. Това е нашата роля тук. Имаше една припряност в началото, малко бързо искахме да вкараме гол, да не се случат нещата, но ще работим, ще отстраняваме грешките. Важното е, че към настоящия момент сме с пълен точков актив. Отбора до последно се бори и видя се, че искаше да спечели. Аз и в началото казах, че ние, това ще е групата и че разчитаме основно на младите момчета. Ето, видяхте, накрая пак завършихме с почти всички са 19-20 годишни, даже Стефчо Митев е 2001 на 18, така че за мен това е пътя и колкото и да е трудно, ще се опитаме да го извървиме в тази ситуация с моите момчета. Ами мисля, че се получи един добър матч. Бях поразучил така как играят футболисти на Добруджа. Знаете, че бях и тук. Въпреки, че моят отбор е сега сформиран, мога да кажа от една седмица е сформиран, 7 нови титуляра имам. От миналата година 7 човека от титулярния състав напуснаха отбора. Двама с контузии, 5 заминаха на друго място. И мисля, че добре играха моите момчета. Просто една нелепа грешка, която направиха, доведе до гола, който вляза добро. Стори ми се по време на срещата и след края, че имахте претенции към съдийството, така ли? Да, имам претенции към съдиите, защото всяко спорно положение се даваше в полза на Добруджа. Нямам претенции за друго. Не дадаха. По принцип не ощетиха мача, но спорните положения повечето ги даваха за Добруджа. Истината е така. Изненадваща за мен смяна Дейвид Филипов при резултат 1-0. Излезе централният нападател. Ами централният нападател излезе първо, той е на работа. И ме помоли малко по-ранчко да го пусна. Смени го, пък и се помори малко. Сам беше напред. Един от футболистите, които не беше в състава днес, е Денислав, който има контузия от предния матч, от тренировката. Централен нападател. Може би Девид ще да си играе на мястото, но в този случай го пусна да играе като централен нападател, защото нямах просто друг начин да се боря с Добруджа. Ние цели нямаме, нашата цел е да сме в средата на таблицата и да играем хубав футбол. Значи, действително, днес играехме по-затворено, но знаех, че Добруджа ще се замъча да играят по фланговите, да атакуват, да отварят играта, а ние за сметка на това пък и затваряхме играта. Значи, разликата там беше и чакахме си положението, за да вкараме гол. Но те не стана. Сякаш дочухме от ръководството, че са доволни и ще има премии, да, дори за минималната загуба. Да. Президентът е доволен от играта на момчета, от себераздаването. За премия не знам, не мога да ви кажа, защото не бях в събликаната. Но смятам, че отборът стои добре и все още има още доста неща да се изчистят.
Но с времето, нали ви казах, просто отбора е сформиран от една седмица. Седи, тези момчета, които влязаха особено двете, са от една седмица при нас. Другите са също седмица и половина. Трудно беше, докато намеря доста футболисти, защото ви казах, че 7 човека ме напуснаха. Финансово, стабилен ли е клубът с новото ръководство? Никакъв проблем. Значи, по принцип в Тербел, знаете, всичко се плаща, ние като на други места. Когато си изработят момчета, каквото си припечелят като премия, си го вземат. Никакъв проблем няма. Общината е с отворено лице към нас. Няма проблем.